прогноза от Лия за 19 август. Овни, възможно е напрежение от дома или с близки. Вместо да се впускате в спорове, канализирайте енергията си в нещо странично и това ще избегне конфликта. Телци, фокусирайте се върху комуникацията, но бъдете внимателни с думите си, за да избегнете недоразумения. Близнаци, днес внимавайте с финансите. Импулсивните покупки могат да доведат до проблеми в бъдеще. Раци, вашите емоции са силно изразени. Използвайте позитивната енергия на Юпитер за личностно израстване. Лъвове, скрити напрежения могат да излязат наяве. Потърсете баланс и вътрешен мир. Деви, социалният ви живот е активен, но е възможен конфликт. Днес се срещайте само с доверени приятели, за които знаете, че няма да ви ядосат. Везни, вашите кариерни амбиции и домашни задължения могат да влязат в конфликт. Създайте ясен график, за да избегнете напреженията. Скорпион, възможно е да възникнат спорове по философски въпроси при пътувания. Внимавайте, ако сте на път, и се въздържайте от забележки и коментари. Стрелци, пазете се от измами, проверявайте внимателно и детайлно всичко свързано с финанси, сделки и наследства. Кози-рози, днес връзките са на фокус при вас. Избягвайте напрежения с партньора, балансирайте. Водолей, рутинната работа може да е източник на раздразнение. Спортувайте или реорганизирайте дома си. Риби, възможно е напрежение в любовните отношения или с децата. Организирайте среща и обсъдете спокойно проблемите. Съвет за 19 август. Опитайте се да канализирате емоциите си градивно. Вместо да реагирате импулсивно на провокации, използвайте енергията за физическа активност или за разрешаване на проблеми вкъщи. Приятен ден, ваша Лия!